Здравейте, приятели, съпортери и сабскрайбери на канала По-скъп. Аз съм Данчо и днеска имам една лоша и една добра новина за вас. Тя лошата е за мен реално, защото при няколко седмици си изгубих JBL-ките, слушалките. А добрата е, че човек никога не знае кога нещо е за добро, кога нещо е за лошо. Загубих JBL-ките, но открих, т.е. купих си Sony LinkBuds S. Пичове и какички, това са най-яките и брутални слушалки, които може да си вземете. Направо съм супер щастлив, че тия ги загубих и вече ги няма. И вече си имам линкбъдовете, които са брутално яки. Сега ще ви обясня защо. Но преди да ме обявите за абсолютно ненормален, че съм дал 400 кинта за слушалки, не, аз не съм ненормален, харча пари за техника много, но 400 кинта за слушалки няма да дам, но получих слушалки, които струват 400 кинта само за 129 лева и 99 стотинки. Как стана това? Веднага ви показвам, за да имате време и вие да си купите, ако все още има налични. Отваряте си сайта на магазин Зора, това не е реклама за тях, мили хора, просто някой човек там, който качва цените, е качил слушалки, които струват 400 кинта на цена от 130 по дяволите, защото не е знаел, че WFLS 900 явно, нали, това е продуктовия номер на LinkBuds S, е слушалка на Sony, която струва 400 лева, а не 130 и са ги качили за 130 лева. Много ми е тъжно за собствениците на тази верига, но пък вие сте щастливи, защото може да си вземете тия брутални слушалки LinkBuds S само за 130 кинта. Така че ето ги, къде са. Има още някакви бройки, докато не са се усетили, мога да ходите да си купите и за вас тия слушалки. Сега ще ви кажа с 3 думи защо са толкова яки тия линкбъдове и защо веднага след като видях каква е цената, не си чаках и 5 секунди, за да отида и да си ги купа. Сега няма ви правя детайли на анбоксинг, защото аз като ги взех първата ми работа беше да ги отворя и директно даже им скъсах кутията. Тук, нали? Извинявам се, ама сега вие знаете, че всичко, което купувам и ви представям, аз си го взимам за моя сметка, не правя спонсорирано съдържание, така че не отварям кутийките внимателно, защото после не се налага ги изглавям да ги пращам на търговците. Всичко, което ви показвам, си го купил с лични средства, така че се надявам, че ще ме подкрепите, ще ударите едно палче на канала и ще се абонирате за него, като натиснете камбанката. Сега, кутийката, супер готина, обаче само набързо ще ви покажа. Ето вижте как са ги направили като чекмедженца. Ето тук в кутийката имате си допълнителни силиконови тапички, различни размери, зависимо от това какво ви пасва на вас, USB кабел за зареждане и ето тук книжките, нали, с инструкциите, ма вие ма знаете, аз инструкции не чета и тия слушалки си бяха ето тук в тази кутийка с едно допълнително силиконово кълъче. Сега, готиното на тази кутия е, че е направена изцяло от рециклирана хартия, няма пластмаса и си е еко. Също така самите линкбъдове са направени от рециклирана пластмаса. Сега, какво е най-готиното на тия слушалка? Това са най-малките слушалки, които може да си вземете. Супер малки, супер леки. И най-важното, прилепват в ушите уникално. Значи това нещо, което си го сложите в ушите, дори да си тръскате глата и да играете поло, няма да ви паднат тия слушалки от ушите. Noise cancellation е скандален. Скоростта на зареждане е брутална. Те затова са тук 3 пинчетата, нали, зарежда посредством 3 пина тази слушалка и на практика за 10 минути зареждане в кейса получавате допълнителни 2 часа слушане на тия слушалки. Звука е брутален. Слушалки с по-як бас. Такива малки слушалки с по-як бас не съм имал. Изгледах супер много ревюта на много такива пичовето разбират от музика от слушалки и казват, че тези LinkBuds S се доближават почти на 100% до качеството на MHX серията на Sony, която струва 800 кинта и другото неудобно на MHX примерно е, че те са доста по-големи, двойно по-големи си и надстърчат над ушите. За мен е супер важно слушалката да е малка, защото тези слушалки ги слагам под каската. Баса е извънземен. Направо не мога повярвам, че от една така малка чочка ще излезе такъв брутален и мощен бас.
бъкани са с технологии. Ако има време по-нататък, ще ви направя едно детално ревю, за да разберете с какво толкова са брутални тези слушалки. И да ви кажа, тези слушалки, обичайната им цена търговска е 399 лева и си заслужава абсолютно всяка стотинка изхарчена за тях. Както вече ви показах малко по-рано, за по-бързите от вас може да си ги вземете само на 129 лева и 99 стотинка, което си е супер яка далавера. Ето тук отзад имате едно бутонче, това е за бърз пейринг с телефоните. Sony си имат техен собствен ап, който е за управление на noise cancelling. Има много AI вграден в тия слушалки. Микрофона, между другото, микрофона е брутален, уникален. Може да си правите разговори, бизнес разговори с тия слушалки в ушите, защото микрофона е много прецизен. И също така, noise cancelling, нали, който ви е на слушалките на микрофона, също е супер брутален, изолира всички външни шумове, така че вие може да си провеждате телефонни разговори. И размера. Вижте за какво става въпрос. С това нещо имате 20 плюс часа време за слушане. Така че Sony LinkBuds S са най-добрия избор за слушалки. Тия Galaxy-та, Samsung и iPhone-сте слушалки не го вдигат пред тези. И да ви кажа, много ме е тъжно, че загубих тия JBL-ки, доста кинти са си. Тоест аз не ги загубих, забравих ги на едно място и някой услужливо не ги е върнал и си ги е сложил в джоба. Но това са дреболи, защото на практика далаверата, която направих с LinkBuds, цената на която ги купих, си избиват и JBL-ките и проче. Много са яки. LinkBuds S. Побързайте, по-бързия печели. И така, скъпи приятели, надявам се, че това видео ви е било и полезно, и интересно, т.е. убеден съм в това. Искам да ви призова да ми подкрепите канала, защото, както вече ви казах, абсолютно всичко, което ви демонстрирам и показвам, аз го купувам за моя сметка. Не правя спонсорно съдържание, не правя реклами на търговски вериги, марки и прочее. Всичките ревюта, които правя, са лично мое убеждение за това какво е хубаво, какво не е толкова хубаво. И си е на практика мое лично мнение, което не е подплатено с някакво спонсорство от някой. Така че, моите усилия да ви дам непредобредено съдържание на вас, моите приятели и тези, които ми подкрепят канала, се отблагодарява. С това ви моля да ударите едно палче, да чукнете към банката, да се абонирате за канала ми и по този начин ми давате мотивация, стимул, и възможност да ви показвам нови интересни технологии с лично мое мнение, непредубедено и не спонсорирано съдържание. Така че разчитам на вас. Аз съм Данчо. Така, скъпи приятели, това беше всичко от мен за днес. Не забравяйте да се абонирате за канала ни, да чукнете към банката, палче нагоре, споделяйте клиповете ни и искрено ви благодаря за вашата подкрепа.